1897 година е публикувана книга, наречена «Еврейската държава» с автор Теодор Хелс. Книгата говори за еврейска държава и е написана на Първия световен конгрес, проведен в Швейцария. Малко след като е написана, обсъжда се на Сионисткия конгрес. 50 години по-късно е създадена еврейската държава и измислицата се превръща в реалност. Тайните споразумения Сайкс-Пико са подписани през 1916 година, а британците, французите и руснаците си поделят Османската империя на хартия. По това време Англия заявява, че в палестинския регион ще бъде създадена еврейска държава. Когато Османската империя се разпада, палестинските земи преминават под британския мандат и хиляди евреи имигрират в тези земи в рамките на Сионисткия проект. В рамките на няколко години 10% от палестинското население от 750 000 души станаха евреи. Британците не спестиха помощ на новодошлите. Те конфискуваха земя и къщи от палестинците с тежки данъци върху имотите и след това ги дариха на евреите. Палестина кипеше. Бунт, кръв и сълзи бяха навсякъде. Англия избяга от този смут през 1947 година. Той предаде района на Палестина, който беше под неговия мандат, на ООН в рамките на час и половина, и еврейската държава беше официално създадена през 1948 година. Когато държавата Израел беше създадена, еврейските имигранти притежаваха 7% от палестинската земя, но те претендираха за половината от нея. Когато Обединените нации повдигнаха въпроса за разделянето на тези земи на две, те предвидиха да дадат повече от половината от тях на евреите. Арабите не приеха това, но не можаха да направят много. Защото в онези години Сирия беше под окупацията на Франция. В Египет имаше британски войници и се създаде хаос. Как да разберем този хаос? С едно изречение: това е окупирана палестинска територия.